Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Днес българският парламент с 170 гласа прие френското предложение по отношение на Република Северна Македония и началото на нейните преговори с Европейския съюз за нейното европейско членство. По тази тема ще разговаряме сега с журналиста Николай Кръстев, бивш кореспондент на Националното радио в Белград и Москва. Добър вечер. Добър вечер, благодаря за поканата. Какво точно се случи днес, господин Кръстев, и от това обстоятелство, че парламента с такова мнозинство гласува в полза на така нареченото френско предложение, какво следва? Ами, искрено се надявам, че трябва да следва нещо от тук нататък, както за България, така и за нашата югозападна съседка, и да се търси модус на решение. Защото в ситуация, в която твърде дълго бяха блокирани отношенията между София и Скопие, трябва да се намери тунел, през който да се излезе. И предложението на френското председателство е един доста добър вариант, през който може да се мине и да се излезе. Други въпроса, дали в политически план в съседна Македония може да се случат по този начин нещата, но България явно беше чута от нейните партньори в Европейския съюз, защото вие знаете много добре като човек, който следи международните отношения, че това просто не е само френско предложение, то е предложение на председателството, т.е. на тройката, което... Т.е. на практика европейско. Абсолютно, да. И оттам сублимира и останалите европейски държави в момента. Водени са преговори и с България. България участва в този процес. Така че това си е едно предложение на Европейския съюз в цялата му пълнота, независимо дали ни харесва до край или не, но е факт в крайна сметка. Но аз пак да ви питам какво следва от гледна точка на самия преговорен процес, тъй като още вчера премиера на Република Северна Македония на практика отхвърли това предложение. Аз това казах, че се надявам, че трябва да следва нещо от тук нататък, защото на тоновете, които чуваме от съседна Македония, не са най-така оптимистичните и да ни карат да мислиме позитивно в тази посока. Твърде дълго беше подготовката на България за това предложение, което дойде от Париж. Сега се надявам, че все пак френското председателство няма да остави така нещата. До последно ще се играе топката на времевия хоризонт, в който Париж ръководеше Европейският съюз. И аз все си мисля, че въпреки на чувствата и емоциите, ще бъде взето някакво позитивно решение. Аз имах възможност да разговарям с мои колеги в Скопие и с приятели от региона. И те казват, вие се опитвате да ни българизирате. Викам, аз си отговорих, че всъщност никой никого не се опитва да българизира. Вероятно, усещането отстрани може би е такова. Но целта не е такава, да се погледне реалността в очите. И им припомних случая, ако си спомните и вие, как преди 22-3 години, когато България започваше нейните евроинтеграционни процеси и разговори, как България беше пък поставена в доста сложни ситуации, така че, особено ако спомняте с ядрената централа Козлодуй, така че ние сме платили своята цена, просто нещата върват в тази посока, че всеки трябва да направи своя компромис и да погледне реалността в очите. Може би, Македония, би да жертва нещо по-малко, за да получи нещо по-голямо. Нещо по-голямо да и което му гарантира сигурност тук нататък, но в Македония нещата не върват много позитивно, трябва да бъдем откровени и можем да очакваме промени на политическата сцена. Каква е същността на това предложение? Нека така съвсем обобщено да назовем неговите акцентите, които то съдържа, за да стане съвършено ясно на всички зрители и въобще на цялата публика, защо казваме и то с основание, че това е едно добро предложение от наша гледна точка. Казваме, че е добро, защото в крайна сметка основната тема, която ние искахме, която България искаше, е всъщност включването на местните македонски българи в конституцията на страната. Да. Това може да стане. Ние даваме хоризонт, ние в случая Европейския съюз дава хоризонт на съседна Македония. Това да стане в рамките на 3 месеца след провеждането на първата, така речена политическа междуправителствена конференция. Така че да има Скопие възможност да отвори своята конституция.
Второто, което е важно, освен признаването на македонските българи като елемент вътре в съвременна Македония, второто е изграждането на механизъм върху говора на омраза. Това също беше нещо, което е много важно да се подчертае. Третото е, че за първи път в двустранната, в протокол, в предложение на Европейският съюз се вкарват двустранни отношения. Не знам, поправете ме вие като човек, който също добре наблюдава тези процеси. Никога до сега в предложение на което и да е председателство не са били вкарвани двустранни исторически отношения. Това е нещо, което за първи път се случва. Да, но той толкова специфичен казус до сега не е имало. Така всъщност, е. Спецификата на казус, според мен, доведе и до необходимостта от един, така да го нарека, по-разчупен подход, за да се намери решение. Така е, но виждате, че в случая този подход не бива до край добре разбран в съседна Македония. Да. Това е нещо, което трябва да бъде взето под внимание. В България пък минусите, които българска страна търпи от френското предложение, са по-скоро в това, че за македонски език да не се преговаря, както и за идентичността. Това са така най-общо казано плюсовите и минусите, които стоят като елемент, въпреки че темата за македонския език никъде не е толкова ясно засегната, както се появи в българските медии частично и частично в македонските, където малко беше представено не както трябва нещата по темата за македонския език. Тук нататък, след като с голямо мнозинство, както отбелязахме в началото, нашето народно събрание прие предложението, от тук нататък, колега Кръстев, може ли да се каже, че вече топката е изцяло в полето на Република Северна Македония? Сега Министерският съвет трябва да се събере в България, който е в оставка, трябва да се събере и да даде мандат на Кирил Петков да вдигне, условно казано, ветото. Макар че, ако сме много откровени, България до сега вето не е налагала. Да. Тя налагаше, т.е. не даваше провеждането на първата междуправителствена конференция. Беше блокирала провеждането на първата. Това беше. Ние вето до сега не сме налагали, но просто медийно се наложи тази дума, че едва ли не е вето, а то не е вето, което трябваше да бъде променено. И сега България е тази, която спокойно може да каже, че тя няма нищо против европейската рамка. Сега, разбира се, в момента виждаме, че се говори. Аз бех на слушанията в парламентарната комисия по външна политика и там основният въпрос беше за гаранциите. Да. Добре, но аз питам, няма ли по-голям гарант от Европейския съюз? Кой чакаме сега да даде допълнителна гаранция? Това става вече Европейския съюз гарант в отношенията. Да ви кажа, като става дума за гаранциите, виждам, че така някои по-малки парламентарни групи в все още съществуващия 47-ми парламент говорят за това. Виждам, че и някои извън парламентарни формации, но с така представител в Европарламента също експлоатират тази тема. Но всъщност, какво да разбираме под гаранции в случая, след като е ясно, че когато започне същинския преговорен процес по отношение на всяка една глава, във всеки един момент България, ако прецени, може да наложи вето. Тогава вече ще говорим за истинско вето. Това нека беше една от тезите на един от говорящите в пленарна зала, че не България вдига едното вето към Северна Македония. България в момента има 80 пъти вето. Да. В преговорния процес с Република Северна Македония. Тоест, вие в всеки един момент при отварянето и затварянето на клъстерите, както вече се казва, не с главите, както беше до сега, да. С новата стратегия, която Франция наложи, вие имате инструменти да влияете върху процеса. Сега се търсят, аз като слушах вчера тези дебати в Комисията по външна политика, сега се търсят едва ли не гаранции от Съвета на Европейският съюз. Защото комисията била нещо преходно. Е дадема, ние знаем, че Европейския съюз има приемственост в неговата политика. Аз не разбирам защо ние в момента България или определени фактори, за които и вие говорите много точно, се опитват да ни казват
колко е лошо и да спират и малкото, което е постигнато. Защото в усилието за създаването на това френско предложение на Европейският съюз бяха вплетени много фактори. Тук не става въпрос само за посланиците на Франция в София и в Скопие. Тук беше ангажиран и френският министър по европейските въпроси. Целият ресурс на Европейската дипломатическа служба беше ангажиран. Така че аз сега, честно казано, не разбирам, защото с лека ръка може да бъде отхвърлено предложението на френското председателство. Просто няма логика в обяснението на това нещо. Еди Рама, премиера на Албания, така беше доста краен обаче вчера пред медиите в Брюксел. Имаше реакция от нашето външно министерство. На което той също отговори. Малко по-късно, да. Той пък им върна с своя последваща реакция, но рядко можем да чуем такова директно, да го наречем, недипломатично говорене от Брюксел, от страна на един министър-председател. Според вас факта, че си е стигнало до това, че той си е позволил подобно нещо, знак за какво е, какво е посланието, което би трябвало да възприемем от този тип поведение? Лошото е, че това всичко започна още преди една година, ако си спомняте, по време на посещението на Еди Рама в София, когато имаше среща с тогавашния служебен министър-председател на България, когато той за първи път каза доста остри думи, и то на българска територия, по отношение на българската политика спрямо Северна Македония. Той каза тогава: не ви разбираме, не знаеме какво правите и защо го правите по отношение на Северна Македония, което беше в София шок, но тези, които следят обаче балканските отношения, за тях не беше толкова голям шок, защото албанците в момента на Балканите не са настроени да възприемат всичко, което идва от България, много позитивно. В момента Албания има своя външно-политическа стратегия и игра на Балканите, която следва по свой начин. Еди Рама е точно такъв представител. Лошото е, че България в тези две години и половина почти изгуби като партньор Албания на Балканите и албанския фактор. Едно партньорство, което го имало повече от 100-110 години, днес практически вече не съществува след тези остри тонове, които чуваме от Тирана. Виждате каква беше преди това пък тази дебелашка шега от страна на албанския премиер, казана по време на срещата в Гърция на македонския министър-председател. Разбира се, да, едно офшоус Западна България. Няма нужда да се поставя сол в раната. Но това загубено партньорство, за което казвате с Албания, причината за тази загуба къде е? Отново ли е в неразбориите в отношенията, които имахме, пък и, за съжаление, вероятно още известно време ще продължим да имаме с нашите съседи от Република Северна Македония? Аз, честно казвам, го виждам в тази посока. Защото на Северна Албания се превърна в заложник на българо-македонските неразбори, както вие казвате. Да. Албания не заслужаваше подобно нещо да има. Тя има много сериозен геостратегически потенциал. Както в Адриатика, така и Йонийско море. Свързваща елемент е за много важни неща, като енергийна сигурност, национална сигурност. Въобще, южния фланг на НАТО просто беше подценен в голяма степен. Напрежението, което се получи между София и Тирана, някак си остана неразбрано в страната, имам предвид в Албания, и нямаше как дълго време българска дипломация да обясни на нашите партньори в Тирана защо ние го правим това нещо. Аз ще ви върна назад, може да не си спомните този случай, когато България наложи своеобразно на вето или на съгласие върху европерспективата на Черна гора. И ще ви кажа случая за какво става въпрос. Когато се говореше и когато България настояваше на евробанкнотите да бъде изписано на български език, тогава на дневен ред стоеше Черна гора. Да. И тогавашният министър по европейската интеграция каза, докато на евробанкнотите, защото словенците в този момент бяха настроени негативно, каза: вие сте една малка държава, къде ще пишеме, а то играта беше да се запише на кирилица евро на банкнотата. Къде ще бъде това нещо? Защо е необходимо да се пише на кирилица? И тогава България постави условия
че Черна гора ще може да получи кандидат статут на държава за член на Европейския съюз, когато бъдат изписани тези букви върху европейските банкноти. И така и стана. Да. Но този случай сега е забравен в България, никой не си спомня. Да. Той беше краткотраен, породи ефект негативен между София и Подгорица, но беше забравен. Днес отношенията, защо ви го казвам, защото днес отношенията между София и Тирана са в доста сложна фаза. Аз имах преди време възможност да разговарям с албанският президент, който вече си заминава и може би много скоро новия ще стъпи в длъжност. Да. Между впрочем, началника на генералния щаб ще бъде новият президент на Албания. И той на моменти вече в тази част от интервюто, което е частен на разговор, и той също не можеше да обясни защо, да си обясни. Защо става така нещата по отношение на разговорите ни с Скопие и с Тирана. Добре, нека сега да направим кратко прекъсване. След него ще се върнем в студиото и ще продължим разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с журналиста Николай Кръстев. В края на първата част от предаването, колега Кръстев, стана дума за трудните отношения между България и Република Северна Македония и почти загубеното, както вие казахте, партньорство с Албания. Въобще, през последните години това, което се случи на Балканите с активното участие на нашата страна също така, как повлия на Сърбия? Може ли да се каже по някакъв начин, че тя използва тази ситуация, за да подобри позицията си спрямо съседните и страни? Да, защото Сърбия се върна на бел кон на Балканите в последните две години и половина с инициативата първо Малък Шенген, после която беше трансформирана в Open Balkans, и това доведе до засилване на сръбското икономическо влияние, а в последно време виждаме и политическо влияние в нашия регион. Виждаме, че президентът Вучич на Сърбия си позволява да дава съвети на партньорите от останалите две държави, които са в този регионален формат, и да казва, аз ще се консултирам с тях дали ние да ходим на срещата на Европейски съюз Западни Балкани. Да, имаше риск от това тя да бъде провалена. Абсолютно, и да ориентират тези три държави, заради които се прави в крайна сметка тази среща в голямата си степен. Сърбия днес се превръща в един център на балканската политика, за съжаление, който България изпусна да бъде през този период, а можеше да бъде след своето европейско председателство, каквато ние инерция бяхме събрали, и наследството от него можеше да бъде използвана много позитивно. Факта, че отворените Балкани в момента се трансформират в политическа организация, т.е. до сега Белград ни обясняваше, но и не само Белград, и Тирана, и в Скопие чувахме, че става въпрос за една изключително икономическа организация, която цели по-лесното преминаване на хора, стоки и капитали от едното до другото място, от едната или в другата посока. Сега ние изведнъж виждаме ново политическо съдържание, което се пълни. Ме кара да мисля, че всъщност зад тази сръбска инициатива от нея се възползва много добре Русия, която за нея колкото по-зле на Балканите, толкова по-добре е тази стара за максима. За нея, да. Не за държавите от Западните Балкани, което, разбира се, е лошо. И пробива, който съществува в българо-македонските отношения, беше отлично използван, защото Вучич каза, ето сега виждате ли как ние се чувстваме, като изгубихме Косово, от това, което се случва между България и Северна Македония. Знаете, че въобще двата казуса нямат нищо общо помежду си, да. Но Сърбия инструментализира, да. Искам да ви кажа, че Сърбия инструментализира прекрасно този случай, за да го използва за своите цели тук в региона. Сега, ако инициативата Open Balkan или Отворен Балкан следва да я възприеме като сръбска, то не е ли малко странно, че Албания така проявява склонност за участие в нея?
Ами вижте, като погледнете политиките, които водят и Александър Вучич в Белград, и Еди Рама в Тирана, не трябва много да се учудвате защо Албания е елемент от тази така регионална организация, която се опитва да замени берлинския процес. За мен също беше много интересно защо се случва това, но това е пак отговор на забавената албанска перспектива през годините. Спомните си колко дълго време Европейския съюз не гледаше сериозно на албанската перспектива да влезе в Европейския съюз. Но той имаше един период, в който като цяло перспективата, европейската перспектива на Западните Балкани беше замразена. Така е, тя беше отпушена именно от България. Да. И затова нашите партньори и нашите съседи тук в региона не могат да разберат какво се случи, какво се пречупи в българската политика. Изведнъж България се оказа извън процесите в този момент и фактически беше спряна евроинтеграцията в региона. Сега за мен е много интересно новият министър-председател, който се сдоби Черна гора, господин Дритан Абазович, да. Дали той няма да успее да присъедини към тази инициатива Open Balkans и Черна гора, което вече наистина ще даде един по-стратегически характер. И това е много лошо за самото Косово, защото Косово ще бъде изолирано от всякъде и ще бъде обградено от всякъде с членове на тази регионална организация. А Косово, знаете, се противи на влизането в това. Но въпреки това, вижте, не се стигна до този вътрешно-албански сблъсък, за който се говори непрекъснато. Напротив, Прищина и Тирана продължават да имат отношения. Имаше се наскоро отново междуправителствено заседание. Има решения за вдигане на бариерите между двете съседни държави. Така че това, което виждаме там, е едно нормализиране на отношенията. Имаше една германска позиция тук преди 2-3 седмици, според която имаше вариант преговорите с Сърбия да бъдат частично замразени. Преговорите с Сърбия за членство в Европейския съюз. Аз мисля, че някакви постъпки в тая посока и на практика бяха направени. В какво положение в момента преговорния процес на Сърбия, колега Кръст? Сърбия също пред нея преговорния процес не върви много добре. Не върви, да, особено добре, защото така дилемата дали да продължи да бъде партньор с Русия или с Европейския съюз е много, много сериозна. Виждаме последните социологически проучвания, които показват намаляване на желанието на сърбите да се присъединят към Европейският съюз, което е много лош сигнал, че въобще европейската перспектива, не само пред Сърбия, защото на България и трябват съседи, които са членове на Европейския съюз. Независимо от миналото, ние градим бъдеще в момента и бъдещето е през Европейския съюз и през стабилността, която тук нататък ще се формира в нашите отношения. Било то в икономика, политика, военни отношения. Във всяко едно отношение ние трябва да имаме стабилни партньори. Но уви, управлението на Александър Вучич през последните години показва, че ние не можем да очакваме една предвидимост в българо-сръбските отношения. Стои си това латентно напрежение. Знаете, отношението към българите в Западните покрайнини, непревеждането на учебници за нашите сънародници там, негативното говорене спрямо българите в Сърбия. Ето, всъщност в някакъв смисъл можем да кажем, че и там имаме проблем с говорно омразата. Абсолютно. Чудвам се защо, примерно, Българското външно министерство и България не се фокусира върху този проблем. Аз разбирам, че ние не можем да бъдем спирачка навсякъде, но можем да действаме равнопоставено, както спрямо Северна Македония, или понеже те са ни най-близките, на тях можем да показваме кой е големия брат, а на Сърбия не можем да показваме големия брат. Ето още една тема. Изпуснахме, говорейки за Македония и Сърбия, изпуснахме признаването на Македонската православна църква. Да, ние бяхме третата или четвърта църква. Ето това какво ви говори? Говори ви, че всъщност Сърбия е основният фактор вече в региона. Искаме или не искаме да признаем, реалността е тази днес. Да кажем и няколко думи, тъй като много малко време ни остава до края на тази вечното предаване, на срещата в Брюксел.
статут на кандидат членове получиха Украина и Молдова. Всъщност, можем ли да кажем, че вече има формирани два ясни вектора, свързани с разширението на Европейския съюз? И това са именно Западните Балкани и тези черноморски страни, евентуално плюс Грузия, за които става дума. Можем ли да кажем, че всичко това е необратимо? Да, това е процес, който вече няма връщане назад. Жалкото е, че междувременно Западните Балкани не бяха получили този статут и България, т.е. Северна Македония и Албания не бяха такива, защото за нас те са първостепенните партньори, така да кажем, тези държави, които... Включително и в регионален контекст. Абсолютно, да, в регионален контекст, което не означава, че ние не трябва да разширяваме черноморското си партньорство и връзките ни с Киев, с Тбилиси, с Кишинев, защото това са важни държави, които осигуряват стабилността в този регион. Спомнете си преди години източното партньорство, което беше като архитектура на сигурност възложено. Дори си мисля, че Европа закъсня, може би само заради руската инвазия в Украина стартирахме тези преговори. Трябваше да се води по-дългосрочни отношения с този реал от бивши съветски републики, които са на границата между Русия и останалата част на Европейския съюз. Трябваше да се работи много по-стратегически, много по-точно с тях, но, както казват българите, за да може да се успокоиме, по-добро късно, отколкото никога. Така че, наистина, по-добре е, че все пак се случи в някакъв смисъл, отколкото, че въобще не се случило. Не знам колко трябва да ни успокоява, но това е и камък в градината на европейската дипломация, че трябваше да бъде активна, трябваше да работи активно с тези държави, за да може да напълни с съдържание сигурността и стабилността на европейския континент. Колега Кръстев, благодаря ви, че тази вечер бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал. Разбира се, ще ви каним и за напред. Благодаря ви на вас и ви желая успех. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Желавам ви приятна вечер и хубава събота и неделя с програмата на Военния телевизионен канал.